Коста хора, аз съм Сокер СВГ и сега ще ходим на ПЕП в Ендрагода и ще пусна клипа, като се приготвим. Ай, да. И какво става хора, върнахме се и сега ще правим едно с зомби пъла. Нали, говори сега с Верко. Яго и синя. Кой бе? То зомби плей. Едно финал ли ще правиш? Аз правя вече с него. Има дебъвка, има... Има дебъф на брат, то тук е малко лаг в ПЕП, то макар. Има 11 годинки. Аз като нямам готи, като не ми даш годинки. Абе брат, имам 48. Имах 4 стака. Имаш 5 стака, не са при. Вече нямам. Той ми бие блиндинг, брат. Той с суитнеска ми фърли. То лагват пошенките. Не, затова не обичам да снимам в Ender от пипите. Не снимай. Не снимай. Нали не го чуваш? Нали не си го направил да не го чуваш? Май да. Ти няма да го качиш, но... Ако го дропна. Не, ти пак няма да качиш клип с мен. Що па да? Защото ти в принцип ми затваряш, когато снимаш. Тилата си. Яго и синя. Има още хилядки много. Много, нормално. Той има и гладенки много. Той ще пръсна задната. Бе, тилата си аз му правя горе-долу комбота. Горе-долу комботата има почти фул хилядки, а ти нямаш и това. И какво аз му куик дропна? Гера. Аз вече... Какво на... Майко... Ще гледам да си оправям това. Майко... Той ми би много як блидинг, брат. И с тези годинки не са спряла, Яш да ебат твоята майка тъп. Някакъв скочи. Какво? Хилцик се скочи. Говори пред недър. Две фенори ти правят? Не недър. Той прави нов едно. Ма къде сте? С зомби пъла на фъпса. Идвам ли? Не бе, той не ме би. Ама ще дойда да се подкрепям на рамата. Сем, айде Хикс дойде. Бати тъпата. Какво прави то, ще го бие, бе? Ти имаш 4 хилски, той има 10. Аз па 10. И колко 15 милиона гладенки има? 4. Той е без каска. И той има 3 хилски. И ти имаш 3 хилски, 3 на 300. И ти си върна в полката, ева. Ми, жижи. Дропите. Дропна ли? Ще го дроп. Дроп. GG.